Това е история за едно малко парче земя, чиято стойност се измерва не в пари, а в кръв и човешки животи. Карабах означава черна градина, а в нея живеят 145 000 души. Преди повече от 20 години за тази земя избухва война. Нагорни Карабах иска своята независимост след разпада на Съветския съюз. Територията обаче е азерска, а хората – арменци. Мирът изглежда обречен. Въпреки това, след повече от 2 години сражение се подписва примирие, което продължава цели 22 години. До сега. Днес, вече повече от месец, Армения и Азербайджан взаимно се обвиняват в нарушаване на примирието. Азерите твърдят, че техни позиции са били обстрелвани от страна на въоръжените сили на Армения. Ереван отговаря, че конфликтът се обострил след изстрели от Азербайджан. Двете страни само за няколко седмици дадоха стотици военни и цивилни жертви. Днес тук хората говорят за Втора Карабахска война. След като в началото на април започнаха атаки върху техните граници, домове и хора. На силата се отговаря с сила, а на огъня с огън. И мирът отново изглежда обречен. В град Мартакерт живеят около 5000 души. След поредица от бомбардировки от азерските сили всички са евакуирани. Останали са военните, няколко възрастни хора и губернаторът. Кога беше последният обстрел на града? Беше на 28 април. А с какво стреляха? С пушки, оръдия, танкове. До сега имаше стрелба по бойните позиции, но от 2 април вече се стреля и по мирните жители. За първи път от 1994-та. През нощта, докато всички хора спят, тогава започва артилерийската стрелба. Това е една от десетките ударени и евакуирани къщи в град, в който не е останал да живее никой, освен кучетата и кокошките. Стопаните на това куче също са евакуирали. То обаче отказало да помръдне от къщата, защото при стрелбата сестра му загинала, а то още я чака. Днес все повече хора в Нагорни Карабах си спомнят за войната през 90-те години. Казват, че ужасът се завръща и си спомнят за миналото. Доктор Григорян е една от тях. 3 години тя ръководила военно-полевата болница. Събитията от последните дни съживиха в нашата памет всичко, което преживяхме с нова сила. Тогава бяхме по-млади и издържахме. А сега, когато загиват нашите синове и внуци, това е непоносимо. Твърде висока цена плащаме, за да живеем в независима и свободна държава. Лекарката казва, че е видяла много смърт, болка и страдание. Има моменти, които никога няма да забрави. Как ранена трябвало да евакуира 100 деца на загинали родители. Това бяха деца, загубили майките си. Моите деца също бяха там. И аз ги помолих да не ме наричат мама, а да ми казват докторе, за да не причиняват болка на другите деца. На Велик ден с мен бяха деца от 4 до 17 години. Не знаех какво да им кажа, за да ги утеша. Казах им, деца, те са живи, защото са герои. И 5-годишна момченца ме попита, а моят татко ще се върне ли? И аз казах, не, но ние всички ще отидем там някой ден и ще живеем без война. Тогава всичките 100 деца идваха при мен, прегръщаха ме и казваха, благодаря ти, Лелю Люда. Днес тези деца са големи мъже и жени и на свой ред се бият на фронта. Някои загиват, а други са тежко ранени. В столицата на Карабах, Степанакерт, се намира единствената болница, в която могат да им окажат помощ. В болницата в Степанакерт са хоспитализирани десетки ранени, повечето от тях са ранени от осколки от снаряди. Падна снаряд и ме рани. Ранен съм тук и тук. Повечето ранени са жертви на ракетен обстрел. Раните са предимно в областта на ръцете и краката. Всички са оперирани и се възстановяват. И въпреки, че стигналите до тук обикновено са хора с по-леки рани, има и такива, чието живот ще бъде променен завинаги. Артур е настъпил мина в началото на май.
а кракът му е ампутиран почти до коляното. В Мартакерски район, докато е бил на пост. Оказва се, че в Мартакерски район се намира едно от многото минни полета на територията на Карабах. Равносметката само за един месец бойни действия. До сега сме намерили 230 мини, разхвърляни из тази територия тук. Всички те са унищожени. 13 екипа търсят мини всеки ден в минни полета като това. И намират нови и нови. Издирват се всякакви касетъчни боеприпаси и заровени мини, които са противопехотни и противотанкови, и бомби, които се разхвърлят из цялата територия с помощта на ракети. Някои от тях имат невинен вид и с розова панделка. Затова при тях често жертва стават и деца. Оказва се, че по брой жертви на мини Нагорни Карабах е на трето място в света, след Афганистан и Камбоджа като процент от населението. Убитите цивилни до момента са 370, сред тях и много деца. Зелените точки обозначават мините, които са били изчистени до сега, от 2000-та година, а червените – взривилите се мини из цялата територия на Карабах. Общо са изчистени 420 минни полета, но още около 118 остават неизчистени за сега. И докато на Тихия фронт жертвите са неизброими, на фронтовата линия през последните месеци се стреля всеки ден. Това е един от стотиците военни постове, разположени по близо 200-километровата граница. На 2 април точно те успяват с противотанкова установка да свалят азерски хеликоптер Ми-24. Имаше ли вътре хора? Да, 3. Да, 3. Какво стана с тях? Загинаха. При падането ли? Да, веднага. Сразу. Хеликоптерът е горял изключително дълго, казват тук военните. Ето там може да видите неговата опашка, частите от парашути, перката и турбините на машината. Твърди се, че азерският хеликоптер е летял с мисия да нанесе удар навътре в територията на Карабах и да изстреля няколко ракети с касетъчни бомби. 20-милиметровите патрони бяха на хеликоптера. С един от тях стреляха по наш войник. По цялата линия имат дълги окопи и наблюдателници. Виждат врага, който има същите окопи и наблюдателници на 100 метра. А стрелба по границата има всяка вечер. И въпреки, че тези войници са си направили малък параклис, и те са дали жертви през последните дни от възобновяването на войната. Моят син също е там. Как се казва? Сергей. А страхувате ли се? Разбира се, страхувам се. Защо да се страхувам? Не се страхувам. Те да се страхуват от нас. Край близкото село Хорадис се чуват откосите, когато се стъмни. Затова все повече хора напускат домовете си. А бежанците на територията на Карабах вече са стотици. Нора Гаспарян е учителка в Мартакис. След бомбардировката през април тя и 10-те и внука са бежанци. Беше война, взривиха бомба и цялото село избягахме. Имаше ранени, имаше и 2 убити. Даже на един му отрязаха главата, но той беше военен. Беше много страшно, даже аз не мога да говоря. Като падна бомбата и децата се пъхнаха под дивана и плачеха. А огледалото цялото трепереше. Те викаха: мамо, татко. Вече знаех. Почнала е война. Мъжът на Раиса е останал да пази село Талиш от нашественици и да се бие, ако се налага. А тя избягала с 5-те си деца. 2 от тях са пеленачета на по 3 месеца. Казва, че едва е спасила малко от дрехите на децата и покъшнината. Не е останало почти нищо. Видяхме огън и после имаше бомби. Изплашихте ли се? Когато един снаряд падна до къщата ни, всички прозорци се счупиха и паднаха осколки. И аз крих децата около масата, за да не бъдат ранени. Сега те се страхуват от всичко. Вчера имаше гръмотевица и се оплашиха от светлината и звука, а имаше само дъжд. Жената разказва още, че и нейното село е дало жертви. Броят им през последните дни непрекъснато расте.
Когато от първото действие на стената виси една пушка, в петото тя трябва да гръмне. Официално тези, които са граждани на Азербайджан и няма как да са скрити, са между 300 и 500 души. Арменската страна даде 92 убити. Прогнозата е, че противопоставянето ще се изостря. Този път арменската армия едва ли ще бъде изненадана и ще бъде доста по-добре технически подготвена, тъй като 200 милиона долара, които Руската федерация отпусна в края на юни миналата година за превъоръжаване, вече са изхарчени, но самите оръжия още не са достигнали до Армения. И официалните власти са категорични, че лесен изход от ситуацията няма и са в постоянно очакване нещо да се случи. Имахме много непредсказуем съсед и противник. Знам, че той ще възобнови агресията си в момента, в който почувства военно превъзходство. Въпреки това в Нагорни Карабах не смятат да се предават. Това не е просто парче земя. Това е честта на 10 милиона арменци, разхвърляни по целия свят. Знаете ли, да се родиш арменец е трагедия. Да останеш арменец е героизъм. В Нагорни Карабах казват, че ако не се постигне политически и военен компромис, те са готови да се бият, защото са оцелели в това сложно положение вече 22 години.